Време е за нещо сладичко, не мислите ли? След ролото кръстено на нещастната принцеса Стефани Белгийска и националната закуска на Съединените щати, позната по цял свят като Хемендекс, сега ще отправим взор към един от любимите десерти на Мария Терезия. Ако сте внимавали в часовете по история, сигурно помните, че това е императрицата, управлявала 40 години Австро-Унгарската империя и оженила или омъжила повечето от 14-те си синове и дъщери за най-влиятелните европейски монарси на 18 век. Това, че голяма част от тези бракове са били нещастни, а една от щерките, Мария Антуанета, става жертва на Френската революция, е само едната страна на монетата. От другата страна стои заздравяването на властовите позиции на династията Хабсбург и издигането на Австро-Унгария до световна сила. За днешните австрийци, които все още милеят по славата на едновремешната империя, Мария Терезия е национална героиня. Едва ли има населено място в страната, в което да няма улица или площад с нейното име. В Будапеща на нея е кръстен квартал, както и редица градове и села в Чехия и Бохемия, основани по нейно време. Едно от нещата, за които виенчани и досега са благодарни на своята императрица, са типичните за имперската столица кафенета и сладкарници, станали нарицателни и у нас със своите неземно вкусни сладкиши и кафе специалитети. Историята на днешния ни герой, ябълковият штрудел, който не бива да липсва в менюто на подобно заведение, започва обаче доста преди раждането на Мария Терезия и доста далеч от Виена. Кулинарните историци виждат корените му в Османската империя, а някои дори по-назад във времето, още в ранното средновековие, когато арабите тръгват да разширяват своята територия по южните и източните брегове на Средиземно море. Умението тесто да се разточва на тънко идва от Азия, най-вероятно от Китай, където майстори и готвачи хилядолетия по-рано са правили тестени специалитети, пълнени с най-различни съставки. По пътя на Куприната, по който са се обменяли не само стоки, но и религиозни, културни и кулинарни познания, тази традиция стига до Близкия изток. Там я възприемат арабските племена, а от тях я научават и турците. Благодарение на този обмен, днес разполагаме, например, с баклава, считана за бабата на ябълковия штрудел. Когато османците решили, че трябва да превземат Виена, те носили със себе си баклава, тъй като била питателна и не се разваляла по време на дългите походи. При втората обсада през 1683, също така неуспешна като първата 154 години по-рано, жителите на града наследяват обоза на армията на великия везир Кара Мустафа Паша, в който намират не само прословутите торби с кафени зърна, но и парчета от турския сладкиш. Обсадата приключва на 12 септември, сезонът на ябълките. Находчив виенски сладкар, останал за съжаление неизвестен, решил да наподоби баклавата, заменяйки счуканите ядки с плодова плънка. От унгарски колега, който вече знаел как се разточва тънкото тесто, тъй като големи региони от тогавашна Унгария били част от Османската империя, виенчанинът научил майсторлъка и след няколко неуспешни опита успял да измайстори нов специалитет. Той много скоро станал популярен и само 13 години след обсадата рецептата за пръв път се появява в печатан вариант, съхраняван днес в градската библиотека на австрийската столица. По същото време кафето навлиза в ежедневието на града, на много места отварят кафенета, а съдържателите им скоро разбират, че освен екзотичната напитка е хубаво да сервират и нещо сладичко. Штруделът, също нов за столицата, е най-подходящия избор, тъй че се разпространява мълниеносно и става любим не само на търговци, занаячи и други заможни буржуа, но и на аристокрацията, а от нея до императорския двор е една съвсем малка крачка. Така, когато Мария Терезия се ражда през 1717 година, 34 години след обсадата, споменът за този тежък период все още е сравнително свеж, а в същото време виенчани са възприели два ориенталски специалитета – кафето и штрудела. Младата престолонаследничка веднага харесва сладкиша, препоръчен от една от придворните й дами. А когато се омъжила за Франц Штефан Лотарински, по нареждане на съпруга и към ябълките добавили и стафиди, които той много обичал. Така стигаме до познатата днес класическа рецепта за това неустоимо изкушение на сладкарското изкуство. Можете да му се насладите в някоя добра виенска в кавички сладкарница у нас, но най-добре, разбира се, е да идете на родното му място, където всичко ще бъде оригинално, а не имитация. В сегашните смутни времена това може да се окаже невъзможно, така че си направете штрудел у дома. Гаранция ви давам, че няма да съжалявате.